Здравейте! Ние сме Базруко и обожаваме азиатската кухня и култура. Преди години посетихме Япония и се влюбихме в рамен и гьоза. Днес ще приготвим рамен. Това е наша домашна версия на това японско ястие, така че не очаквайте да бъде супер оригинално, но ние го харесваме по този начин. Това е парче месо, което е от гърдите, близко до ребрата. Соляваме с леко вкусена сол. Добре осоляваме месото. И от другата страна. Малко ми се разкъса, защото месото от ребрата и тук имаше... Направо ще ги отрежа, защото се притеснявам, че ще пречат тези хрущяли. Отрязвам всички парчета, които ще му нарушат формата. Да е квадратно. Сега трябва да му сложим черен пипер. И започваме да навиваме. Трябва да го навиваме плътно. Плътно. Вземаме готварски конец и в началото правиме един възел стегнат, колкото е възможно. Усукваме примка. Примката се прави така, два пъти. Прекарваме и го стягаме колкото близко искаме да бъдат едно до друго. Важното е да го стягате добре. Можете да отрежете вече конеца. И ако имате възможност да го прекарате на едно-две места, моето месо го позволява. И да го завържете. Тук ще го завържим с началото на другия конец. На възел, за да не се разваля. Това е нашето парче месо. Сега трябва да го запечатаме в тиган. Загрейте добре един тиган и сложете няколко лъжици олио на дъното. Трябва да сложим нашето месо. Трябва да го запечем от всички страни. Остатъците с хрущелите всички ги запазете леко, тя ще ги използваме за бульон, за да направим още по-плътен от вкуса. Вземете една глава лук и я сложете в една тенджера, както и един морков, моя е огромен, затова съм сложила на целият. И прехвърлете вътре вече запеченото месо. Към него добавете хрущялите, месото около тях. Добавяме 4-5 скилитки чесън и няколко зърна розов пипер. Добавяме дафинов лист, селери и изостанали листа от прас. Заливаме с вода и го оставяме на котлона на бавен огън за около час и половина, за да се сготви добре. След като сме сварили месото, сега трябва да довършим рецептата, т.е. да го глазираме. Слагаме половин чайна чаша соев сос, една чайна чаша вода, една трета чайна чаша мирин или, тъй като аз нямам мирин, ще сложа бяло вино, корен от джинджифил и 2 чесъна. И накрая, ако имате течна захар, слагате 3 супени лъжици. Това е захарен глюкозен сироп. Сега в тази смес слагаме нашето предварително сварено орло и ще варим още няколко минути, докато поеме всичките вкусове. Тази смес трябва да го връщаме многократно, докато тя изври. Целият вкус остава в кората, във външния слой на нашето роле, за да и то добие този кафеникъв цвят от соевия сос. След като сте приготвили филето и сте го оставили добре да се охлади, трябва да развържем конец от него. Затова ще ви трябва една ножица. Аз по принцип го разглеждам като нещо, което има 3 съставни части. Едното, това е пастата, нудлите. Аз ще използвам пшенични нудли. Второто нещо, това е топинга. Топинга в рамен може да бъде най-различен. В нашия случай няма да си позволявам да кажа какъв вид рамен ще правим, но това ще бъде рамен с свинско. И третият елемент, това е бульона. Бульона, с който се залива накрая. Той, разбира се, може да се каже, че е най-важният елемент, защото ако направите вкусен бульон, каквито и видове топинги да сложите, каквито и нудли да използвате, със сигурност ще бъде много вкусно. Трябва да е добре изтинало месото, за да може да му махнете конците. Моето да не остане някъде.
Вижте колко добре ни се е получило. В самия рамен се слага едно или две такива парчета. Не трябва да са много дебели, не трябва да се изкушавате да го режете много на дебело. Това месо е изключително вкусно, може да се яде по всякакъв друг начин. Междувременно съм подпила гъби шиитаке в вряла вода, за да може да се отпуснат. Те бяха сухи. И ще ги сваря в бульона. Те ще усилят по този начин вкуса. На бавен огън сложете 3/4 чаши соев сос. Добавете 5 супени лъжици саке. Същото количество мирин. Сложете джинджифил и една смачкана скилитка чесън. Тази смес трябва да завари добре. Междувременно бульонът, който сте прецедили от варенето на месото, или ако сте решили да използвате и друг вид бульон, трябва да го загреете също добре и да го подготвите, защото ще смесим двете смеси. Вариме 2-3 минути и добавяме 1 литър от бульонът, който предварително сме приготвили. Можете да използвате бульона от свинското, можете да използвате, ако желаете, някакъв друг предварително приготвен бульон. Много често се използва пилешки бульон за тази рецепта. Трябва да заври отново. Обязателно го питайте на вкус, защото е възможно да е недостатъчно солен или да не е достатъчно да ви допада на вкус и трябва да го доподправите, ако това е така. Единственото, което ще добавя към нея и което е изцяло мой почерк в това, е, че добавям една малка лъжица рибен сос. Просто аз обичам комбинацията, която и вкусът, който добавя този рибен сос към бульона. Когато заври, достатъчно е да ври просто 20-30 секунди, не е нужно да го варите повече. Може спокойно да го махнете и сега вече вариме пастата. Да приготвим една порция рамен. Трябва да вземем една такава връзка с пшенични нудли и да ги сложим във вряща вода. Въобще това трябва да го правите според опаковката на пастата. Там е изрично написано за колко време и как се приготвя съответната паста. В нашия случай трябва да варим 3 минути и те ще бъдат готови. Веднага след като я сварите, трябва да отседите и да започнем вече да сглобяваме нашия рамен. Кабата шиитаке. Шиитакето, както видяхте, първо го накиснах и след това го сварих за 2-3 минути в бульона. Така хем посилвам вкуса на бульона, хем сварявам гъбата. И към топингите при мен влиза и едно яйце. Яйцето е хубаво да е рохко. За съжаление, аз се увлякох и не успях да го сваря. И пресен спанак. В дъното на купата слагаме предварително сварената паста. Отстрани ще сложа 2 парчета свинско, защото искам да е по-богата моята презентация, така да се каже. Нареждам гъбите, добавям яйце, слагам пресен спанак. Спанакът се изготвя много лесно и бързо от температурата. Само съм го измила. Това е бейби спанак. Слагам соеви кълнове. Соевите кълнове, които използвам, са от консерва. Но ако ви използвате пресни, можете предварително да ги бланширате, за да са по-вкусни. След като подредите така чинията, изглежда просто превъзходно, трябва да залеете с бульона, който направихме. И отгоре гарнираме с прасен лук. Днес споделихме с вас нашата домашна рецепта за шоя рамен. Надяваме се тя да ви допадне. Ако това е така, ако го приготвите, не забравяйте да ни оставите коментар. Вашите коментари изключително много ни радват. Не забравяйте да гледате и следващото видео, което ще се излъчи на нашия канал, защото в него ще приготвим гьоза, а гьозата и рамена вървят ръка за ръка. Благодаря ви, че бяхте с нас. Ние сме Базарукола. Довиждане!